управление и така. Тук се изхвърлят много нерегламентирани отпадъци. Ние предприехме действия относно превантивния контрол, медийно и контрол на терен. В района има изградено видеонаблюдение и сега сме в фаза на доизграждане, за да може да се установяват нарушителите както на място, така и чрез видеозапис. Има изградени табели, които малко по-натам са началото на обивката, които не се учат, нали, какви са нарушенията и глобите относно това нещо.